И така, твой ден продължава. Светозар Желев е тук при мен, директор на Националния център за книгата и литературен клуб Перото в НДК и доцент Георги Лозанов. Здравейте, господа. Добре. Радвам се да ви видя. Може би не се радвам за това, че ще започнем нашия разговор отново с един трагичен случай. Не го наричам инцидент в никакъв случай. 18-годишната Дебора в Стара Загора. Говорим за домашно насилие, говорим за насилие над жени, говорим за психически травми. Като казвам, домашно насилие е малко въпросител на цялата тази картина, защото всъщност такива взаимоотношения пък трудно ще спаднат към закона за домашното насилие. И същевременно виждаме един силен граждански заряд, обаче отново разделение. И с господин Желев, уважаеми зрители, имахме възможността да се видим преди ефир и точно това си говорихме, че каквото и да се случи в България, сякаш неминуемо обществото ще бъде изправено срещу себе си. Едни срещу други. Защо? Не знам. Надявам се да намерим скоро отговор на този въпрос. По някакъв начин случващото се в политическия ни живот се прехвърли в случване в обществото ни като цяло. Несъмнено, от край време в политиката, когато една политическа сила излезе с предложение, идея, концепция и така нататък, обикновено директно и по принцип среща отпор срещу другите политически сили, които отхвърлят тази идея, просто защото е предложена от противниците им. По някакъв начин в българското общество се случва в момента същото. С разделянето на някакви лагери, защото те са много. Много са разломите, които разделят обществото ни. Русофили, русофоби, въпреки че това деление е безумно. Патриоти, глобалисти. Много са. Наистина са страшно много тези разделения. И по някакъв начин, в момента, в който от едната страна излезе каквото и да било, като концепция, като идея, като гледна точка, мигновено другата страна се нахвърля в опит да го обори. Използвайки всякакви начини, оправданието е, както се казва, винаги всеки си го има. Така че това е големия проблем. За мен прехвърлянето от политическото поле в социалната сфера и в обществото ни е големия ни проблем, който се случва сега. Доцент Лозанов, какво виждате вие? Ето сега депутатите отговарят на силния обществен отзвук. Такъв заряд, който не знам дали ще се съгласите, но пак го повтарям според други колеги журналисти, не сме виждали от 2013 година насам по улиците на цяла България. И ще се променя закона. Ще се вкарва понятието интимна връзка в закон за домашното насилие. Омбудсмана Диана Ковачева включихме преди малко с това да се създадат нови състави в наказателния кодекс. Какво виждате вие? Протестите бяха само по повод на този случай. Протестите бяха срещу насилието или по-точно даже срещу огромните дози несанкционирано насилие, с което е пълен живот. Това насилие има континуитет. То има едно единство. То започва от идеологическото насилие през комунизма, минава през неговите тайни служби и номенклатури, които се пренесаха в новото време, промените и създадаха мутрите, силовите групировки, ВИС, СИК, рекета, боя, убийствата. След това нещо влезе в една нова фаза и започва да става белег на един тип мачистки патриотизъм и национализъм. Да кажем, в такава проста проява. Сега се говори за домашно насилие, а този на мачистки патриотизъм спря Истанбулската конвенция, което трябваше от много отдавна, както в повечето европейски държави, да регламентира тези отношения. За нея продължава да се говори какво пише от там за джендърство и не знам си какво ли. Че не пише там такова нещо. Аз знам. Въпросът е, че тази сюжетна линия, тя се развива все още. И в крайна сметка стигна до подкрепата на насилието на Путин в Украина. Всичко това е една и съща редица, което сега тук избликва през един случай, който е много драстичен в своите садистични прояви. И заради това, така се каже, те оставя малко без дъх, като видиш тия снимки, като от филм на ужасите. Но това всичкото дърпа върви към тия дълбоките нива на насилието и всичките причини. И те до голяма степен са политически. И заради това именно политиците трябваше да решават, но според мен те пак пипат козметично
най-после се събраха да решават въпросите с насилието, но не просто домашното насилие. Това е един елемент. Там да бяха приели Стамбулската конвенция, да не говорим повече по този въпрос. И с някакви... Между другото, сега имат възможността, като мнозинство да го направят. Макар че те вече опорочиха всичко. Разбира се, че има възможността. Дебата не се води така. Ето аз, даже в началото имаше един опит да се обвърже протестите срещу това насилие с поведението на Възраждане, хайде да кажем така, и с подкрепата на Путин във войната. Това изведнъж пък под команда спря. И започна да се говори за тая битова страна, която, както вие казахте, може да не се окаже и точно битово насилие. Има едно нежелание да се видят нещата в перспектива, защото фактически, да кажем политически, в момента в България вече стана абсолютно ясно, че има две конфигурации, да. Политически конфигурации. Едната е проатлантическа, така е заявена, и това е ППДБ, ГЕРБ и ДПС, а другата е иска да върне страната към съветското и по-съветското влияние. И това е президента, Възраждане, БСП. Добре. Това са две групи, които се сблъскаха и вече преди го говорихме това малко теоретично. Сега за всяко нещо може да го видите. От паметника на Съветската армия до промените в Конституцията. Няма значение. Включително и до въпроса за насилието. Как се излиза от цялата тази картина, господин Желев? Понеже върви дискусията паралелно с това, че имаме проблем с правосъдната система. Знаете какво отприщи решението и на съда в Стара Загора. Излезе се на един брифинг, пък прехвърли се и топката към прокурорите. Сега сякаш много експерти казват, че прокурорите са тези, които не са си до там свършили работата в този казус. Но те са в съвкупност от теми. И политика, и правосъдна система, и общество като манталитет дори. Точно това трябва наистина да споменем и намесим, защото в основата на всичко това, което се случва, стои културата. Културата във всички нейни измерения. Както всички знаем, напоследък политиците особено много бъркат изкуството с културата. Двете неща са много различни. Когато говорим за култура, ние говорим за тъканта вътре в обществото. За морала, за вертикала, по който ние се ориентираме в живота, в нещата, които ни заобикалят. По някакъв начин, за съжаление, тази тъкан беше разрушена през последните 30 години. И именно аз съм абсолютно съгласен с господин Лозанов. Това е свързано и с насаждания страх от времето на комунизма и създаването на разбирането за силния и страха от силния, който първо беше държавна сигурност и милицията, след това групировките, мутрите и така нататък. Проблема е, че за да се променя културата и да се възстанови тъканта в обществото, отнема страшно много време и ежедневни усилия. Нещо, което, за съжаление, политиците... Насочени? Дайте да обрисуваме. На къде да са насочени тези усилия? Защото сега сме се вкопчили в наказателния кодекс, но аз не съм сигурна, за да възстановим тъканта, цитирам вас, а трябва само натам да влагаме усилия и енергия. Не, в никакъв случай. Ясно е, че има дупки в законодателството и проблеми, които е ясно, че трябва да бъдат решени, но проблемът е много по-дълбинен. А то е именно в културата. И това са двете основни чувства, които движат обществото ни. Едното е чувството за безнаказаност. Защото за да направиш това нещо, ти имаш това усещане за безнаказаност, че ти можеш да го извършиш и да се спасиш от наказание. И това, за съжаление, го има на политическо, съдебно и във всички нива на обществото. Същото, ако щете в социалните мрежи, хората, които пишат, които използват езика на омразата, тези, които използват езика на омразата от трибуната на Народното събрание, те имат чувство за безнаказаност, че това ще им се размине. Оттам нататък, другата част от обществото има страха от тези хора. Хората се страхуват от този, който може да им удари умрук в лицето. Страхуват се от съседа, който бие жена си и се страхуват да се намесят. Страхуват се да излязат и да кажат на политиците вие... Страхуват от съседа да не би да го гръмне някъде, защото за съжаление... Да, за съжаление познаваме много видяхме. Такива случаи. Много вече. Така че за мен това е проблема. А тези неща се решават през културата и образованието. При нас това е големия проблем, който имаме. Но както казах, той ще трае години. Но има нужда от стъпки, първи стъпки, ежедневно усилие, за да може в крайна сметка да
започнем да шием, да съшиваме тъканта на обществото и отново да се върнем в нормалността. Това за мен е големия проблем и от тази гледна точка посланието, което политиците отправиха преди през миналата седмица с програмата и бюджета и тези 0,4% от БВП е именно послание изключително негативно. Доцент Лозанов. Да, така е. Културата, която крайна сметка се отразява на всичко и тя културата е задръжка, именно тя не ти позволява да извършиш това, което онзи човек е извършил. Независимо с какви подбуди. Културата се служи с символни жестове. И затова е много важно символните битки. Как върват? Върват неуспешно. Ето сега около смяната на националния празник. Веднага се вдигна много мощна негативна вълна, която в крайна сметка в защита на Русия. Същото става с паметника на Съветската армия. В някакъв смисъл същото е с това, което в момента извършват депутатите, за да се преместят в партийния дом. Политиката са символни послания. Тези символни послания всъщност дават ценностна ориентация на хората. Нашата ценностна ориентация е такава, че в крайна сметка руската пропаганда общо взето е победила в публичната среда и начин на мислене. Това е тъжната констатация и също нея ние нищо не извършваме. Наистина не мислите, че тя е победила? Ми мисля, че за съжаление. Или все повече побеждава, или все повече побеждава към една, в една среда, която започва активно да вреди на обществото, включително и с насилие. Не случайно, успоредно с тези протести, които всъщност ето това е надеждата, тази гражданска вълна и въобще надеждата е в гражданското общество, много повече от в политиците. Успоредно с това върви един сигнал до прокуратурата за разпускане на партия Възраждане. Именно заради насилие. За оправдаване и подбуждане към насилие. Чувствителността към това, това да забелязваме, дали ще тая партия ще я закрият или не, едва ли ще закрият или едва ли това е най-добрият начин да се бориме с проблема. Но непременно трябва да се води разговор. Разговорът за насилието в българското общество не тръгна от това какво представлява тая партия. И какво представлява това да защитаваш Путин, който извършва огромно насилие в геополитически мащаб. Той тръгна от това, че някакъв другиран очевидно човек е използвал бакетно нощче в отношението си с другия пол. И това е много странен, да, това е много странен тип ерархия на важностите и на приоритетите в обществото. Финални думи. Посланието, което политиците трябва да отправят сега, разбира се, промените в наказателния кодекс са част от тези стъпки, е послание за тотална нетърпимост към насилието във всичките му форми. И за създаване на един цивилизован диалог, който заедно всички да се опитаме да намерим пътя и да решим проблемите ни наистина на обществото ни и на културата ни, за да може в крайна сметка да стъпим на този път към промяна и възстановяване на живото тяло на българската култура и българското общество. Дано да го намерим само този да кажа, цивилизован че път. Да не забравяме и словесното насилие. Вещта да. На омразата в огромни мащаби. Това е същото като физическо насилие. Хвърляш вместо камък дума, до то по същия начин удари и боли. Благодаря ви, господа. Благодаря ви за това, че бяхте тук и за този анализ. Уважаеми зрители, това е финал на Твоя ден за днес. Четвъртък е, утре в петък сутрин ви очакваме отново точно в 9 с анализите и коментарите тук при мен. Хубав и спокоен ден да имате. Новините следват сега.